Здравейте, скъпи приятели! Вие отново сте с предаването Вечните песни на 3 март. Мои специални гости са Митра Бисерова и Роси, нейната дъщеря, с които си говорим за най-красивите моменти на фамилия Бисерови. Голяма фамилия, защото освен твоите дъщери и синовете на любимка също се включват около вас и правите невероятни концерти съвместни заедно. Да. Създадохте много музика, много албуми. Значи, вие сте много продуктивни. Последните години може би не сте толкова, но... Пак имаме два диска. Записахте ли? Да, ето. Имате две книги. Имаме две книги. Едната биографична, да. И другата, която е за традиционната сватба, която написва любимка, когато е в Англия, която много е било мъчно за вас. Точно така. И за България. Да. И създавате и няколко диска с най-популярните македонски песни, с вашите песни. Имате диск само с тамбури, ако не се лъжа, да, и с тъпан. Той е последния ли? Даже имаме и с зурни. И с зурни ли? Защото там, където се преселиха родителите ни до Сандански, Петричко се свири на зурни. И те си свирят, те са роми, обаче свирят български ритми и мелодии. Да, български ритми и мелодии. И много хубави песни. И ние записахме и с съпровод на зурни, също така. Да. Сега ще поговорим за вашата дискография. Ще взема и аз ще ги показвам и вие ще ми разказвате. Дай ми ги всичките. Ето. Дай. Добре, заповядай. Е, така ще ги показвам, а вие ще ми разказвате за тях. Значи, първо за този диск да си поговорим. Той е с невероятните ви песни. Да. А този диск е от трите генерации. Някъде около 2000-та година го записахме и издадохме. Той е майка с нейните сестри. Няколко песни. И ние, трите сестри в средата, и новото поколение, и цялата фамилия. Около 36 песни, мисля, че са. Около 36 песни. Да. И с оркестри. И с оркестри, а да. Този 2002 го издадахме. Това е любими македонски песни. Има и доста са популярни песните. Доста са популярните, да. Но има и такива, които от нашия дядо. Дядо Димитър ни ги каза. Ги направихме и тях също. Имате един веселяшки диск, който ние снимаме много често в новогодишните програми песни, да, от него. Да. За танци и за веселби. Точно това така. Ми е един от любимите дискове, които съм слушал. Това е един от последните дискове, които съм направила аз и моите дъщери. За да имаме и такива варианти, да им дадем възможност да пеят им и те, като самостоятелни певици, да се чуе, че и те го могат. Не само майките. И тамбурашкият диск да го покажем. Това е тамбурашки диск. Това ми е авторският диск, който всички... Повечето песни аз съм ги композирала и също и самите музики. И аранжиментите към тях. И нещо много ценно, вашата биографична книга. Това е книгата, която любимка издаде за 30 годишната. Аз си казва, стой, не я издавай, още е рано, те първо още има какво да се пише. Те първо ще произведете с допълнение. Но тя, докато я издаде, още събитие имаше. Нали, после ще добавим още една втора част. Още една, даже и трета, може би, живот и здраве. Живи и здрави. Вие не спирате да работите. Помниш ли как ви приеха в ансамбъл Филип Кутев? Ти, с любимка, конкурс. С конкурс. Аз бях бременна с Роси. Така ли? В шестия месец. Това 80-та година. И каква смелост. Да. Каква смелост отидах бременна и те ме харесаха. Изпях се всичко без да ме е срам, без да се притеснявам. Аз поначало, като има конкурси, давам всичко от себе си и много добре се представям. Вие една по една се представяхте там. Не, да, любимка малко се притесни. Обаче те усетиха, нали, че се притесни и не е приеха. Но не да не се яви тогава. Но любимка е голям талант, защото тя е голям глас, сопран, висок. Висок, много висок. И нежен. И просто такъв няма, защото особено пиринските певици са малко по-остри. Любимка е много нежна и тя много вае тона. Много вае и нежна и няма такива излишни хрипания и такива, които да дразнят. Абсолютно. Е много чисто и хубаво, правилно. И ние подпираме с нея да имаме. И аз имам много солови песни също и воде. Но най-блестим така в комбинация, когато са, да, тя е... Водещия глас. Когато, нали, и аз имам песни, които воде, но моят глас е малко по-нисък и плътен, също звучен. Но нямам тези височини, но пък имам низини. Да, но пък имаш низини. За това пък става триото. Нали? Абсолютно. А не да веднага ли почва работа в Гоце Делчев или в ансамбъл Гоце Делчев? Значи тя винаги е работила на друго място. Не е работила професионално като нас, както ние в ансамбъла бяхме на заплата. Нали? Да.
Тя всъщност втория път, като се върнахме в ансамбъл, защото 10 години бяхме дует с Любимка и напуснахме, защото не ни пуснаха да се представим един диск в Холандия. Първият ни диск, който излезе в Холандия, е песни от Пирин планина. И имахме там да си го представяме и това за нас беше страхотно събитие. По това време, 80-та година, не, 89-та ли беше там. За първи път на българи да им се заде диск зад граница, фолклор. Да, фолклор при това, да. И искахме, имахме концерт да го представим и не ни пуснаха. Драгостинов беше тогава, не ни пусна да пътуваме. И ние оттам напускаме. И те не ни спряха. Напуснахме. Този македонски характер си показахте. Обаче па ни списаха веждите. Оттам като се грабнахме, записи, репетиции, песни, турнета. Та в Япония два пъти бяхме. Снатка Караджова, сестри от българка. Така много дели пъти. Не. Навсякъде обиколихме света. Свободни. Като не сме в ансамбала, свободни да работиме. Като се развихрихме, да си направихме и турнета най-различни, и музики. Много, много, много музика. Значи най-вече характерното с сестри Бисерови, че имате много голяма записна дейност. Много, да. Съхранили сте много песни от стотици, вашия край. Стотици. Просто знам, че имате над 1000 песни записани, да, които са и с оркестри, така и е с ваш съпровод, и акапели. Така просто е огромен труд сте положили да ги много направите труд, тези неща. Много. И да изгледате семейства, деца. По две деца сме и трите, сега па и по 3-4 внучета имаме. И тях да ги гледаме трябва, да. Но и майките си им помагат. После помагате на много хорове, включвате се в космическите гласове. Ами канят ни, канили се. После пак се връщате в ансамбъл Филип Кутев. В космическия хор бях аз няколко години. В хора на Здравко Михайлов, светла му памет, Гранде Воче Булгаро, обикаляха света много и те. Беше много добър хора. После се върнах обратно в Филип Кутев още за 5 години с Любимка. Тогава вече и трите бяхме. 5 години. После пак напуснахме, защото трудна работа е. И в ансамбъла си има ангажименти. И ние, нашите също си вървяха като малка формация. И пак напуснахме. И пак беше за по-добре. Пак беше и пак беше. Започнахме да правиме такива пътувания, преподавания, като сме свободни, нали, някакси човек. Тогава па вече излезе модата и на частния бизнес вече. Да. Нямаш, и почнаха и заплатите не дават, пропадна там долара. Спомням си, 2000-та година беше ужасно. И беше много трудно. С заплатите от ансамбъла по едно време можех да си купа 2 кила ориз и какво още нещо там, един хляб ли. Толкова се провали всичко в един момент. А как ходите на участие? И деца гледахте и в същото време и в ансамбъла на репетиции? Ами, значи, моята свекърва баба и тя ги гледаше и на не да свекървата. А любимкините малко по-големички и свекари той помагаше много. Е, тя да каже колко им е било лесно. Виждаше ли майка си, тя като на тези дълги турнета, не ти ли липсваше? Какви подаръци ти носи? Най-невероятни от целия свят. Що се отнася до подаръците, винаги сме имали неща, които тук ги нямаше по това време. Беше... Сигурно дрехи, западни дънки, неща, всичко, които сте били много наперени. Неща, които ние много, не сме виждали въобще. Неща за училище, всевъзможни. Включително и неща за ядене, които тук не е имало. Някакви лакомства, да, някакви... които сега са твърде много на пазара. Ами, те, които са най-много са страдали от това, че ни няма и родната ни майка. На нея винаги е било свито сърцето, като ни няма и като пристигнем да й се обадим, като се върнем да й се обадим, защото нейното сърце е свито. Тя се живеше в село Пирин, така ли? В село Пирин и после преселихме цялото семейство в село Левуново. Това е до Сандански. До Сандански. До Сандански и там... От тази област, всъщност, да. Там 2 години аз живях и после в София да уча. И добре, че се преселиха, защото в село Пирин е много суров живота. Хората сега са и по-малко и няма такова обслужване далече. Едно време си имаше рейс всеки ден. Идем и еламе сутрин вечер. А сега, кой си има кола, се придвижва, кой няма. Кога бяха първите ви концерти с твоите дъщери в, зад граница? Ами първите концерти бяха много вълнуващи. Големи репертуари. Вие правите големи много концерти, дълги концерти. Да, репетирахте ли много? Две. Ми как? Да. Репетиране много. Не е ми много репетиране.
Много пеене. Имахме една свирене. Много свирене. Имахме една къщурка на, такава, на, от съпруга ми, така полусрутена, и там така се събирахме на времето. Сега вече е блок. И там репетирахме, да не дигаме много шум, защото в блока... Да, тук за 5-4 жени става страшно. Не 4, ами 6 и недината дъщеря. А, и тя ли пееше? Тя, и тя, с нея също има няколко диска, е участвала, и 6 гласа като викнат. О, той е бил много красиво. Вие сте били истински хор тогава. Да, така е. Да. Сега какво подготвяте? Защото съм сигурен, че тази година, след като ще направим някакви големи юбилеи, ще появите повече по телевизиите, ще снимате клипове, сигурно и нови песни ще запишете, въпреки че имате толкова много песни. Планираме да запишем нови песни, а имаме едни шедеври неиздадени песни, които записали сме ги и така се чакат да бъдат издадени, които са уникални, на три глас песни от композиторски наши песни, но разработени за сестрите, и също ще запишем и нови за секстет. Да. Имаме песни написани специално за нас. Разработки вече за... Ще разработки. Ние отдавна пеем разработки, както и момичетата. Да. Всичко трябва да пеят. Да, ако не могат, ще се научат. те вече се научиха. А твоите деца пеят ли? Ами пеят. В интерес на истината, децата ни пеят. Народни песни пеят в училището, където учат, има хор. Освен това, в двореца на децата ги водиме, където също пеят и солфеж и пиано. Даже и концертират вече. Да, имат, вече имат и концерти. Да, чувстваш ли се горда? Десна ли внуците толкова много се обичат? Интересно когато ги виждаш на сцената? Интересно е. Много са палави. Първи, втори клас, слуша се, едва ги задържаме. Така, докато дойде времето да излезат на сцената, нямат търпение. Особено две момичета, на Вера и на Русица, дъщерите, Майя и Ема, и двете са много добри. Имат си гласове децата. Представяте ли си, голямата фамилия ще се обогати още повече и с вашите деца, и ще бъде нещо невероятно, защото истински хор ще стане. Да, но те такива като нас, ако не си научат поколението да могат, значи, какво да кажем за другите, които не са музикални фамилии, трябва някой да има наследство. Па той божа работа. Специално при нас ние с пеенето сме по-известни. И трябва човек да има талант. Вие сте истински символ на България. Наистина, сестри Бисерови, за мен сте истински символ на България. Благодаря ви, че съхранявате българщината, каквато е предавана през вековете. Защото това ни е създало да сме българи, това ни носи все още, като чуем вашите прекрасни гласове, да се чувстваме горди от това, че ви е имало и че сте създали такова наследство. Ние се чувстваме горди, да ви кажа, защото на времето в Канада там нещо не беше объркана визата и ни питат да останеме в Канада, да останеме. Предлагат ни. Как ще останем в Канада? Как ще останем ние България и в Канада? Ще сме тук толкова далеч. Благодаря ви за това, че сме се учили от вас. Благодаря ви заради това, че ви има. Аз искам да ви подаря моя първи албум, който се казва Вечните песни. Специално страхотно. На тебе да слушаш и никога македонски песни. Ей, браво, Влади. Да сте живи и здрави. Ти си страхотен, наистина, и тебе те поздравявам. Наистина ще направим следващото предаване, когато и Любимка се върне. Добре. Ще се радвам и Неда да дойде и другата ти дъщеря. Ще направим нещо много интересно, защото ще го направим в няколко части и ще бъде много красиво според мен. Страхотна идея. И ще попеем на живо и в студиото. Няма проблем. Много само казваш и запявам. Много ви благодаря още веднъж. И ние ви благодаря. Още веднъж честит празник, дами и господа. Благодаря ви, че бяхме заедно на този светъл ден. Желая ви всичко най-хубаво. До следващата седмица в неделя.